Днес ще си говорим за асоциация, агрегация и композиция. Това са три термина, които описват връзки между класове. Започваме с асоциация, която е най-общата вид връзка между класове. След това ще разгледаме нейните частни случаи агрегация и още по-частния случай композиция. Тоест композиция е специфичен вариант на агрегацията, а пък агрегацията е специфичен вариант на асоциацията. Така, сега асоциацията представлява връзка между два обекта, като нямам някакви граници, т.е. може един обект да е свързан с обект от друг клас и същевременно да имаме обратната връзка. Като в примера, малко така ще го разгледаме по-подробно, имам класовете ученик, курс и учител. Faculty е учител. И от една страна курса може да притежава един учител, който да преподава този курс, а пък учителя може да притежава три обекта от класа курс и този учител да преподава трите курса. Един ученик може да притежава колкото си иска обекта от класа курс и всеки един от тези обекти да представлява курс, който този ученик следва. Един курс може да притежава от 5 до 60 обекта от класа Student и всеки един от тези обекти да представлява отделен ученик, който е решил да учи в този курс. Тези числа, за които казвам, се намират в UML диаграмата и може да видите един ученик. Гледаме сега, проследяваме към курс връзката и тук има звездичка, което означава, че може да е безкрайно много курсове да се притежават от един ученик. Може да следва безкрайно много курсове. Един курс може да се следва отиваме към класа Student и виждаме 5,2.60. Това означава, че един курс може да се следва от 5 до 60 студента. Сега да видим връзката между course и faculty. Един курс може да се преподава от един учител, а един учител може да преподава от 0 до 3 курса. Така, как изглежда като код тази асоциация? Трите класа Student, Course и Faculty са представени частично, т.е. не са имплементирани изцяло. За да видите каква е идеята за връзка между тези класове. Класа Student има като поле масив от курсове. Това са курсовете, които този ученик следва в момента. Един курс има списък, масив от ученици. Това са учениците, които следват курса в момента. И има един учител. Това е учителя, който преподава в курса в момента. Така, класа Faculty притежава един масив от курсове и това са курсовете, които преподавателя преподава в момента. Сега, агрегация. При агрегацията един клас притежава един или повече обекти от друг клас. Има посока на отношенията. Ако при асоциацията няма строго определена посока на отношенията, при агрегацията единия клас притежава друг. Така, посоката се определя с ето тази стрелка, която завършва с празно ромбче. И отношенията между двата класа се обозначава с термина has-a. Така, и сега частен случай на агрегацията е композицията, при която съдържания обект в друг обект не може да съществува самостоятелно.
Сега трябва всичко това да се види с примери, защото в момента са просто някакви теоретични изказвания, които нямат много смисъл без пример. Само ще кажем, че композицията се отбелязва с запълнено ромбче. Сега да видим какъв е примера. Имаме класовете библиотека, книга, автор и глава от книга. При главата от книга има композиция спрямо класа книга. Защото един обект от класа глава от книга не може да съществува без да бъде притежаван от обект от класа книга. Тоест аз не мога да имам глава от книга без тя да е притежавана от книга. Така, това е композиция. Сега да видим, между книга и библиотека имаме агрегация, защото библиотеката притежава обекти от класа книга. Но това не означава, че обектите от класа книга не могат да съществуват без обект от класа библиотека. Нали? Това не е вярно, може да съществуват и без библиотека. И най-накрая имаме асоциация между книга и автор, защото от една страна книгата може да притежава автор, за да има информация кой я е написал, а пък автора може да притежава обекти от класа книга, за да има информация какво е написал този автор. Този пример е взет от един проект от сайта programmingwithowl.com. Имате линк към този сайт и към конкретния проект. Може да си изтеглите кода, а може и да разгледате обясненията на сайта. Иначе аз сега ще ви покажа малко модифицирана версия на този проект с някои премахнати подробности и някои леки промени. Така. Сега, така изглежда драйвер класа на проекта. Създава се обект библиотека, създават се обекти писатели, създават се обекти книги. Правят се връзките между отделните обекти и най-накрая се извеждат книгите в библиотеката с техните автори. Така. Сега. Да видим как е реализиран класа глава и класа книга, за да видим реално кода за една композиция. Така, класа глава има поленце number, т.е. пореден номер на главата, и конструктор, така, в който се подава номера на главата. Класа книга има списък от глави. ArrayList представлява масив, списък масив. Това е специален клас, който ни помага да управляваме масиви доста по-удобно, отколкото с традиционния метод с създаването на масив с квадратни скоби. Тук не е необходимо да задаваме предварително големината на масива. Може да си добавяме нови елементи, без да се притесняваме какъв е размера на масива. Самото създаване на масив, примерно тук трябва да създам масив от 3 глави, може да се случва по много различни начини. Този, който е избран в примера, е с конструктор newArrayList. И в скобите на този конструктор се подава масив, създаден от трите глави. Chapter 1, Chapter 2 и Chapter 3. Сега това не е нужно да го разбирате, това не е част от днешната ни задача, но съм го оставила по този начин, защото е хубаво да видите и как се работи с ArrayList. Може да се замести без никакъв проблем от масив, но при него е малко по-трудно, за да следим колко елемента има в масива. Така. Класа книга има списък от глави
И този списък се създава в конструктора на класа книга. Тоест в конструктора на класа книга аз казвам chapters е равно на new array list, chapter, и тук се създават трите глави. Тоест тук създаваме масива от главите и отделните глави, което означава, че chapters пази референции към трите обекта от класа книга. И ако chapters, този списък chapters с референции бъде изтрит, трите обекта от класа книга ще останат без референция. А пък ние вече знаем, че обект, който е останал без референция, той се изтрива от паметта. Тоест, ако обект от класа книга бъде изтрит поради някаква причина, то автоматично ще бъдат изтрити и трите обекта глава, които са част от книгата. И затова говорим за композиция, защото главата не може да съществува без книга. Така, сега да видим агрегацията как изглежда. Една библиотека, отново има си списък от книги. Отварям класа библиотека. Има списък от книги, който в началото е празен. Този списък се запълва ето тук. Давам му като стойности Book 1 и Book 2. Без никакъв проблем може да се добавят книги, да се махат книги, няма никакво значение. Списъка ни дава такава възможност. И после книгите на библиотеката се извеждат в конзолата с един цикъл for each. Се обхождат книгите на библиотеката и се извеждат техните серийни номера и техните автори. Така, искам да се върна на графиката и да покажа. Ето, тук имаме композиция, това гледахме допреди малко, а сега гледаме ето това, агрегацията. Една библиотека притежава списък от книги, но ако библиотеката бъде изтрита, аз все още си имам тези референции Book 1 и Book 2. И книгите ми няма да бъдат изтрити, понеже към тях сочи референция. Така, затова имам агрегация. Да, библиотеката притежава книги, но унищожаването на библиотеката няма да унищожи обектите от класа книга. И най-накрая асоциацията между автор и книга. Ето тук забелязвате, се създават авторите и след това при създаване на книгите book1.author получава като автор единия автор, book2.author получава като автор другия автор. В случая са Фьодор и Аристотел, двата автора. И те са автори на Book 1 и съответно Book 2. Авторите от своя страна получават списък от книги, които са написали. Фьодор Books става равно на списък от една книга, Book 1, а пък Аристотел Books получава Book 2. И така, от една страна книгите притежават автори, хората, които са ги написали, от друга страна авторите притежават книгите, които са написани. И това е асоциация.